ППДБ настояват за пълен мандат, за да си тръгнат още по-богати. Асен Василев отново влезе в скандал, след като заяви, че ППДБ трябва да получат пълен управленски мандат. И за това искам да ги погледна в очите и да поискаме от тях мандат пълен, пълно мнозинство. Това не е реалистично. Според критични гласове мотивът е прозрачен. Още 4 години във властта, докато обикновените хора продължават да затягат коланите. Финансовият министър, известен с късата си политическа памет, днес атакува Делян Пеевски. Човек, с когото доскоро заедно прокарваха законодателни промени и дори промени в Конституцията. Господин Василев, подписа ми никога не е стоял под законодателство, свързано с Делян Пеевски. Тук е най-важният за държавата закон, българската конституция, подписан от Кирил Петков, Бойко Борисов, Христо Иванов, Делян Пеевски. По данни, изнасяни и от самата ПП, десетки закони са минали с подкрепата на Пеевски, а публичните кадри с Йордан Цонев все още са онлайн. Снимка от официалния период на ново начало във властта, когато господин Василев беше финансов министър, а председател на бюджетната комисия беше господин Йордан Цонев от ДПС ново начало. Въпреки това, ППДБ се опитват да пренапишат историята. Само че интернет не забравя.